SOS. Help me go my mind to rest. Two times clicking, I'm acting no
начинай с тези. Отбелязва този празник и този красив начин. Тук са защита на всички. Изпращаме Микур 2021 година. Инициатори на тази инициатива са кмета на община Ишевич, инженер Белгин Шукри, специално за нашата церемония, както и господин Бейти Бекир, председател на Общинския съвет. Тук са и нашите заместни кметове, представители на община Исперих. Всички са много щастливи с випуска на профилирана гимназия Васил Левски с директор Диана Петрова. Тази вечер, освен че сте много красиви, трябва и да са много шумни, разбира се. Скъпи абитуриенти и млади хора, уважаеми родители и преподаватели, днес празнуваме най-светлия празник, 24 май. Ден изпълнен с красота, светя и много емоции. Ден на признателност към нашите учители, които са ни държали ръката, за да ни научат да пишем буквите. Учили са ни да четем, дали са ни знания, за да можем смело да мечтаем за по-нататъчно образование. Този празник носи много емоции във всяко българско семейство, защото с този ден е свързан важен момент от живота на всеки един човек. Неговата зрялост и напускане за винаги на училищния чин. Випуск 21. Както всички ние бяхме изправени пред сериозни изпитания с възникналата пандемия. Знам, че за вас, младите хора, е трудно да сдържате енергията си. Но всички бяхме принудени да живеем, учим и работим в други условия. Скъпи абитуриенти, бъдете отговорни. Вие получихте своя пръв урок на живота, да бъдете търпеливи. Уважаеми родители и преподаватели, поднасям към всеки от вас искрени поздрави и благодарности. Независимо от трудностите, които ни поднесе живота, благодарение на труда на всички преподаватели съм убедена, че випуск 2021 са конкурентно способни млади хора с формирани знания и личностни умения, провокирани да бъдат иновативни и да разширяват своите хоризонти. Скъпи зрелостници, бъдете здрави, бъдете смели и дръзки в мечтите си, бъдете отговорни в преследването си, бъдете благословени. Честит празник от всички нас в община Исперих. На добър час от мен и вашите близки. Тук отпред предарката ще поканя човекът, който организира тази вечер церемонията, разбира се, кмета на община Исперих. Уважаеми кмете, вашето място е тук. Скъпи деца, уважаеми учители, директори и ръководители на учебни заведения, уважаеми родители и жители и гости на община Исперих, за мен е чест и удоволствие да присъствам на това мило тържество, изпращане на випуск 2021 година при профилирана гимназия Васил Левски, град Исперих. Скъпи деца, днеска вие прекрачвате прага на училището и поемате към живота. Вие сами ще бъдете убедени и ще се уверите, че тази подготовка, която сте получили по време на средното си образование от вашите ръководители, учители и възпитатели, ще ви помогне много, както при реализирането на пазара на труда, така и в учебните заведения. Затова искам специално да поздравя и да аплодираме вашите учители и възпитатели. Мили деца, част от вас ще продължат обучението си в висшите учебни заведения.
други ще започнат работа в различни сфери. Аз ви пожелавам да не си поставяте граници. Няма невъзможни неща. Дерзайте, искайте, настоявайте. Живота помага на подготвените. Пожелавам ви да се сбъднете и реализирате и най-смелите си мечти. Успехи в живота, бъдете здрави и благословени. Честит празник! Благодаря ви, господин Пен, а сега очаквам да минат тук по червената пътека, за да получат своите подаръци лично от мета, всички рекюренти. Нека най-напред започнем с поднасянето на цветята на паметника и никога не забравяйте, стъпи млади хора, родния край, близките, на всички от изтарих казвам, от тук започва България. Минете по пътеката и оставете вашите върхи на признателност през паметника на Хан Кастрюк. И хубава вечер, млади хора! Още шум очаквам! Паралелната биология и здравно образование не ли чувам, а сте толкова красиви! Заповядайте, момичета! Не по червения килим, а вие го заслужавате. Очарователни сте. Заповядайте, очарователни дами. Не чух вашите аплодисменти за прекрасните девойки. Най-стия продължаваме, очарователна млада госпожица. Още веднъж, честит празник! Честит и специален денят и за вас! Вълнения, разбира се. А
А сте една очарователна дама, минава по червения килим под много аплодисменти. Заповядайте прекрасна, минете вашите 3 минути слава и подарък лично от кмета на община Истеник. Честит Истеник, заповядайте. Красиви момичета и умни, казват за техните преподаватели. Днесия продължава с много чар и много красота, разбира се. Заповядайте. Хубава и незабравима вечер. Сега силни аплодисменти за Павликата Вайна Тенева. Отново очаквам шум от 12-ти клас, технологичен предприемачество и бизнес. Класа на ръководител Татьяна Сергеева Иванова. Една розова червена.